Знаете ли, че е възможно вашето бебе да се храни само, докато вие спокойно си вечеряте? Има възможност за хранването му да се превърне в най-приятното ви занимание. Мария Норега е автор на популярния блог за близнаците и е човекът, който създава вашият помощник за хранване от бебето – лесно, съвременно и здравословно. Това е метод, по който може да научите вашето бебенце как да бъде самостоятелно и да се запознае с храната. Ще научите още лесни и много вкусни рецепти за всички възрасти, с които може да разнообразявате менюто си. Мария Нориега ви дава препоръки за храненето в кармаческа възраст и също така разглежда много подробно храносмилателната и имунната система при децата. Ще научите още кои са храните, които не са подходящи за най-малките и също така ще се запознаете с схемата за захранване на детския диатолог Стефан Клейнчес. Захранването е първото истинско порастване на вашето бебе и то може да се превърне в най-забавното ви занимание. Почувствайте се спокойни на масата заедно с вашето дете.